Пореден спад на броя сделки с имоти в големите градове на България. Това показват данните на Агенцията по вписванията за първото тримесечие на тази година. Сега ще коментираме темата с Наско Атанасов, бивш председател на Национално сдружение недвижими имоти, управител на Виктория Имоти Инвест. Добро утро и ви благодаря, че сте при нас. Добро утро. В София за периода януари-март тази година са вписани близо 6400 сделки, което е намаление с 14% спрямо първото тримесечие на миналата година. Ако сравните тази динамика с други години, какво бихте казали? Сделките са над или под средното обичайно ниво на пазара? В момента са на обичайното ниво на пазара. Може би миналата година бяха обичайно ниво на пазара. Това беше един бум в рамките на около 2-3 години, където пазара просто прегря. А нормално е, значи както в повечето бизнеси и при нас и в икономиката има така наречените пикови моменти и спадове. Една цикличност около 10 години. В момента вече сме в един нормален, да го кажем, период, в който са изравнени купувачи и продавачи. Тоест периода на купувачите вече премина. Сега имаме едно изравняване. Не очаквам да има някакъв спад, но това са вече нормалните нива на сделките. Миналата година просто беше един пик. Защо намалява сделките с имоти в София, в столицата? Откъде идва така по-малката активност? От кои групи? От тези, които купуват имоти, за да ги ползват за лично ползване, или тези, които купуваха последните една-две години имоти с цел да си спестят средствата, спестяванията като защита от високата инфлация? През последните две години се забеляза основно на пазара две групи, две категории купувачи. Едните бяха млади хора, които с високите доходи, които получават, можеха да си позволят и си позволяваха по-високи кредити, съответно да закупят ново жилище. Ако имат преди това по-малко, след пандемията започнаха да се търсят по-големи жилища. Или такива, които не са имали до момента и те първо си купуват жилище. Втората категория бяха хората оплашени първо от инфлацията, второ от предстоящо влизане в еврозоната и несигурността при какъв курс на еврото ще влезем в еврозоната, да инвестират своите пари в нещо по-сигурно, като недвижим имот. И сега, и двете категории ли намаляват? Да, и двете категории намаляват. Първите охладняха от гледна точка на това, че не се знае в момента лихвените нива как ще отидат и за в бъдеще как ще върви този процес. А вторите изчакват един период, в който на пазара да се появят, как да кажа, нови добри продукти. Онова, което беше направено, построено и е качествено, то вече е продадено. Сега те първа нови проекти, които се развиват и тези, които са качествени с добро местоположение, пак ще намерят своите клиенти. Останалите малко по-бавничко ще се бъдат реализирани. Ако анализираме профила на най-активните групи купувачи в момента, като видове професии, какви са вашите наблюдения сега? Кой купува в София? Най-много купува IT сектора. Това са основно млади хора, които имат достатъчно високи доходи. Да направим една препратка от предишния ни разговор. Преди малко разговаряхме с Тодор Колев от Комрад Кооператив и Обекто. Той каза нещо доста стряскащо, че изкуственият интелект и бързото му развитие може да доведе до много така сериозно да застраши професията компютърен софтуерен програмист. А за кол-центровете направо беше смъртна присъда това, което каза. Как очаквате това да се отрази в краткосрочен и даже и по-средносрочен и дългосрочен план на търсенето? Защото ако хората, които работят в кол-центровете и технологичните професии ги няма на пазара в София, какво правим? Голяма част от нашите потенциални клиенти ще изчезнат. Това е факт. Другото, което е, че голяма част от наемателите, защото доста от тези професии предпочитат, не всички, но много голяма част от тях предпочитат да бъдат под наем. Така че това ще се отрази и на наемния пазар при всички положения. Имайки предвид, че в София е концентрирана така доста голяма част от тези специалисти, за които говорите, няма начин да не се отрази и на пазара.
едно грубо, така една груба сметка, ако трябва да направите, какъв процент в момента от купувачите на жилище в София идват от този IT, технологичен и BPO сектор на кол-центровете? Поне 10%. Поне 10? Поне 10% са от този сектор. Което не е малко. Това означава да спадна сделките с още 600 за следващата година. Хич не е малко. Забелязвате ли вече и друго? Високата инфлация да отнема покупателна способност от най-низките и дори от хората с средни доходи. И това да ги изкарва от пазара. По-скоро несигурността. Голяма част от нашите потенциални клиенти, да го кажем, в момента са в изчаквателна позиция с оглед това, че очакват, ако се забави процеса за влизане в Европейския съюз, това да се отрази на цените. В еврозоната. Това да се отрази на цените и те да спаднат. След някой смята, че това е бил балон, който рано или късно ще се спука. Не смятам, че това е балон. Факта, че новото строителство, цените на труда, цените на материалите, всичко се качи значително много, няма как да го поевтине. От друга страна, част от клиентите, които пък смятат да продават, но не са притиснати от някакви външни фактори, изчакват с оглед на това, че при евентуално влизане в еврозоната, цените ще тръгнат нагоре отново. В много от европейските държави, които наскоро се присъединиха, това се случи. При нас обаче този, как да кажа, ръст в цените предхожда влизането ни. При балтийските държави, между другото, същото се случи. Този ръст на цените предхождаше влизането на държавите в еврозоната. А след самото влизане се получи дори да, спад. Един лек спад може да има и след което вече се балансира пазара. В дългосрочен план погледнато цените на недвижимите имоти винаги върват нагоре. А това, че в рамките на 10 години имала някаква флуктуация и са спаднали с някакъв процент, в следващите 10 години те продължават да се качват, но тенденцията винаги върви нагоре. Ако изключим, примерно, годините между 2008 и 2011, когато за 3 години в София цените паднаха средно с 40%. И ако сравним 2008 година с 2023 година, цените пак са нагоре. Така че в дългосрочен план. Инвестицията в недвижими имоти не е краткосрочна инвестиция. Тя винаги трябва да се гледа в дългосрочен план. Още повече, освен доходите, които се получават от найми, винаги има една принадена стойност, а именно това е повишаването цената на недвижими имот. Ваши колеги казват, че сделките с ново строителство са една от причините за по-малкия брой покупко-продажби, регистрирани в службата в описване в София първото тримесечие, тъй като тази сделка се финализира едва след завършването на сградата, след като тя е завършена и тогава се вписва в службата по описване. Само че това коректно ли е при положение, че първото тримесечие на миналата година също имаше сделки с имоти на зелено, които са били финализирани тогава? Не бих казал, че това е някаква причина за спада. Спада по-скоро е намаляване на потенциалните купувачи. Едни с цел, както казах, изчакване, други несигурността и в същото време липса на нов качествен строителен продукт, който да е на пазара. И не на последно място, онези клиенти, продавачи, които изчакват да видят какво ще стане на пазара и задържат своите имоти и не ги пускат. Така че това е по-скоро причината, а не това, че изповядването на тези сделки става по-късно. При голяма част от строителите, които са с утвърдени имена и банките имат доверие в тях, дори изповядват на акт 14. Така че не това е причината. Лихвите по ипотечни кредити винаги са били много силен фактор на жилищния пазар. Не само в България, но и по цял свят. В този смисъл, как ще коментирате очакванията, прогнозите на БНБ, че до края на годината предстои по-рязко увеличение на както на лихвите, така и на лихвите по жилищни кредити? Това при всички положения ще охладни пазара. Това е потвърждение на това, което казах, че много от потенциалните купувачи изчакват, защото не знаят как ще продължи банковия сектор, кредитирането и лихвените нива как ще бъдат за бъдеще. Фактът, че се повиши вече, т.е. от 1 юни, ако не се лъжа,
трябва да бъде вдигнат задължителния минимален резерв от 5 на 10%, а за тези, които са нерцикликизируемите, от 10 на 12%. Това неминуемо ще доведе до повдигане на лихвите. Но нека да не забравяме и друго. Спрямо останалите държави в Европейския съюз, които не са приели еврото като своя валута, лихвите в България са най-ниски. Румъния, да речеме, там са около 7%. Полша и Унгария над 8. Точно така. В Унгария дори основен лихвен процент е 13. Така че при нас лихвите все още са ниски и това до голяма степен това се дължи на валутния борд. Но банкери казват, че това няма да продължи вечно. Естествено. И това при всички положения ще охладни пазара, защото в крайна сметка повишаването на лихвите води до по-високи месечни вноски и намалява потенциално онези клиенти, които могат да си позволят. На финала, господин Атанасов, в тази ситуация на несигурност и неяснота, какви са най-големите рискове пред купувачите на недвижими имоти? Ето, вие сам казахте рискове от гледна точка на това. Вие, когато дойде един купувач при вас, казвате ли му, че може да се вдигнат лихвите и дори ще се вдигнат в следващите месеци, за да си направи той добре сметката, дали с доходите, които има в момента, може да си позволи изплащането на по-високата ипотечна вноска след половина една година? Това е задължително условие и винаги ги съветвам да си направят много проста сметка. След плащането на вноската, той да има предвид, че тази вноска може да му се качи с 1 или 2%. След плащането на вноската, сумата, която му остава, за да живее с нея, да я завиши с още 10%, защото не се знае инфлацията в страната как ще бъде. И ако тези пари са му достатъчни, за да живее нормално и може да си позволи тази вноска, окей, кредитът е негов. В противен случай поема риск. Друг риск е свързан с новото строителство. Говорим, когато икономиката се обръща, когато от силен икономически растеж преминаваме към нисък или дори отрицателен. Тогава, поне това видяхме, 2008-2011 година, имаше строителни предприемачи в София, които закъсаха, дори фалираха, останаха недовършени сгради. Сега не казвам, че ще се